Asıf Holding. Фолклор ТВ. Националната фолклорна телевизия. Списание Блясък. Радио Веселина. Веселина. Диапазон. Аре мюзик. Стара Загора не знам колко е стара, но знам, че новото и уникално турне на Фен ТВ продължава на макс. Велико Търново вдигна високо летвата. Очакванията са до вечера на стадион Локомотив да се вдигне още по-високо. Не ни пропускайте. Лято с Фен ТВ продължава. Това е Джозеф, главният фотограф на турнето на Фен ТВ. Какво е усещането да снимаш звезди? Звездите снимат малко по-трудно, но на мен това ми помага, понеже работя доста отдавна с тях и ме познават и могат да ми се доверят абсолютно изцяло, така че не се притесняват от мен, от моята камера, се работя много лесно. По колко снимки правиш средно на ден, когато си на работа, в случая на турнето? Правя между 600, 1000, 1200 кадра понякога, като се има преди, че се снима абсолютно целият концерт. Преди това работата на гримьорите, на фризьорите с, с звездите и абсолютно целият концерт. Аз даже те гледах веднъж в началото, ти почна даже от техниката. Правиш снимка на всеки елемент, осветление. Трудно ли е толкова много снимки? После трябва сигурно да ги подбираш, не знам. Как успяваш толкова много снимки да ги отсееш, после да пратиш най-доброто? Най-трудно е след това наистина подбирането, което отнема също доста време, почти толкова колкото и самия концерт, нали? За да се изберат най-перфектните кадри, понеже знаете, че тези движения и ниската светлина, която е на сцената, те кара да правиш малко повече снимки, отколкото, нали, ако си подредил светлината. Де факто светлината не управляваш ти, което ти пречи да работиш, нали, до някъде. Но се подбират. Лесно се подбират. В течение на 3-4 часа се подбират снимки и се разпращат по всички медии, PR, агенции и така нататък. Дами и господа, представя ви ансамбъл Чинари! Вие обикаляте на турнето на Фен ТВ с останалите участници. С кои изпълнители сте замесени, ако мога така да попитам? Ами както подозирате, основно с фолклора. Сме замесени Румяна Попова и Радостина Паньова. И нашите приятели от Дует Тритон, разбира се. А от колко време сте заедно? Мисъл като група ли? Като формация, като ансамбъл и като участници. И групата е направена преди 15 години. Аз специално съм повече от 15. Да, аз специално съм от 10 тука. Другите колеги 7, 8, някъде толкова. А вие освен да танцувате, можете и да свирите. Какви други таланти имате? Я да питаме дамите. Не сме се начали да пеем все още, да предстои във бъдеще. Пеете, но трябва повече настроение. Без удоволствие. Абе да ви кажа, признавам като талант и готвенето. Можете ли да готвите? Да.
справяме се прилично в кухнята някой. Те специално четирите готват супер, а от мъжете... Христо готви добре. Припичаме се много приятно от слънце с балет Фиоре. Обстановката е нажежаваща. Вие как се чувствате? Супер. Това ли е целият състав от балета? Ми не, това е част от балета. По принцип сме 7 момичета. Какво значи Фиоре? В превод на италиански означава цвете, аз казвам цветелина и следователно балета е кръстен на мене. Да, около мене има наистина 4 много очарователни цветя. А вие да се представите? Вероника. Аз съм Лилия. И аз съм Фани. С кои изпълнители имате участие? Като цяло на турнето на Фен ТВ? Ами с Теодора. Тя ни е основният изпълнител на всеки концерт. С Орлин Павлов, с графа ни предстои участие, с Силвия Кацарова. Подсказвайте. Славена. Джордан, Славена. Ерик. Устата. Ми имаме 10 изпълнители. При Радостина Панева. Защо? Защото сме и нейни фенове. Харесваме музиката, която прави. Това за нея ли е? Да. Еми, хайде да я го дадем тогава. Да видим къде е Радостина. Ама тя май се замина. Не е вярно. Аз май видях да се тръгва. Не, не е вярно. Радостина, това са твои фенове. Специално за теб са дошли. Дошли. Да. С тези фенове се познаваме само от Фейсбук, разбира се. Лично не сме се виждали, но не очаквах чак такава изненада. Няма ли да подарявате или... Благодаря ви много, да сте живи и здрави. Това за мен и за тебе, да. Благодаря много. Благодаря ви на всички. Те са ми големи фенове, но виж какво се случва. Толкова млади хора обичат народната музика и са ми фенове на мен, която съм фолклорна изпълнителка. Това много ме радва. Да, мен и ме радва това кученце. Ще ми го дареш ли после? На кой да го дам? На мен, да си поиграем малко. Не, няма да ти го дам, защото това е много личен подарък и ще си го сложа на много лично място вкъщи. Много искаш просто. Намирам страхотна компания. Таня Боева и Искрен Песов. Какво е настроението? Аз съм в по-добро, защото вече съм в ритъма. Тя току-що пристига. Давай, давай. Влизай в ритъма. При ваши хитове ще чуем тази вечер. Нека да почна аз тогава, защото на мен дава микрофона. Ами най-новия ми хит Ша-ла-ла. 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 А кой да? Аз съм направила един микс от най-любимите ми песни. Надявам се, че ще се хареса много на моите верни почитатели. Мога да избра няколко от тях. Забранена любов, лоша терапия, най-новата под наблюдение, нощта на чуждите, Който зара за доброто старо време, Лутам се, Санки е мена. Пропускам сигурно нещо, но ще чуете и ще видите. Трудно ли е да се изберат толкова
в един микс толкова много песни? Ами не, когато е въпрос на добър подбор, така на хора, които са професионалисти и с това се занимават, е лесно. А тебе да те питам, ще чуем ли ескалатор? Тук ме закопа. Тази вечер не е, в микса, който аз направих. Нашата е разровена, много важно. В този микс, който направих, и аз като нея ще преразкажа, имаме парчето Само ти, един дует с Цветелина. Напомня ми нещо, едно много успешно парче от миналата година и с ремикс тази година. Каймана, естествено, къде без него. Две праскови и Шаляла, което казах. За малко можеш ли да спреш и да разбереш, че имаш ме. Ако днес мога теб да обичам, не очаквай на друг да приличам, или пак не го тайно сънуваш вместо мен. Мога винаги теб да обичам, но от другия аз съм различен. Искрен Пецов! Здравейте! Здравейте, Стара Загора! Валиева се обла! Мисната палец обичане да си там лепи! Искаш аз да забравя нощта ни с теб? Този спомен сърцето ми къса на две. Ваня, здравей, как си? Много добре. Искаш ли да те запозная с Орлин Павлов? Искам, да. Ела за малко. Патка, за пети път те хващам, аз отивам до туалетната. Ако чуеш това, ако чуеш това,